Здравейте! Днешното видео ще ви покажа как начертах тази основа за маса. В самото видео ще ви покажа трикове и хакове, които използвах, за да си улесня живота и да я направя бързо и лесно. На пръв поглед масата изглежда проста като геометрия, но самото преплитане на самите профили и ъгъла създава някакво усложнение, които ще видите как може лесно да решите и направите сами. Аз съм Андон, нека започваме. Първия хак, който ще ви покажа, е тази координатна система, която виждате по средата. Начертал съм си три линейки с размер 1000 единици по X, Y и Z. Сложил съм ги в отделен леер и съм ги заключил. Всъщност те ми отговарят на световната координатна система в AutoCAD, така че както и да променяте координатната система докато чертаете, винаги имате ориентир къде се намира точката 000 по X, Y и Z. Включвам отметката Dynamic Input, за да мога да виждам какво въвеждам в полето до курсора. Правя една линия и я местя с 2000 надясно. Сега ще я копирам и ще я преместя още веднъж с 2000 надясно. Използвам го, за да мога да използвам тези линии като точки, от които да започвам самия чертеж. Сега ще направя една рамка с размери 1600 на 650, тъй като по задание това трябва да е габарита на масата ми. Както виждате, правя рамката центриране на линията, която използвам за гайд. И виждам, че диагонала ми е 1727. Този размер ми е много важен, за да построя единия от хиксовете на масата, тъй като хиксовете реално се явяват погледнато отгоре диагонали на плота. Правя си линия 1727. Виждам, че е бяла, всъщност трябва да е жълта, затова просто сменям леера, в който работя, както и сменям леера на самата линия. Преминавам в изглед отпреде, където вече ще си построя един от хиксовете в изглед отпред. Знам дължината му, тъй като вече знам какъв е диагонала. А височината на масата по задание е 710 мм. Ще добавя една линия, която да ми играе среда на хиксова височина. Избирам друг леер, в който вече ще се начертая самия елемент. Правя права линия по размера 1727 и с опцията Rotate да завъртам с определен градус. Ще добавя една линия, деляща основата по височина, така че да се ориентирате. Градуса ми е така избран, за да може центъра на хикса да ми идва над центъра на самия елемент в височина. Правя офсет на тази линия, тъй като размера на профила ми е 60 см на 30. Мирървам елемента и вече имам 2D чертеж на един от хиксовете, който ще се използва за основата на масата. Ето може да видите как изглежда в 3D пространството конкретния елемент. Умишлено начертах основата в тази дирекция, за да може след като е екструдна, височината на хикса да ми е по Z оста. Сега използвам опцията Box и правя един бокс с размер 60 на 30 и дължина 1 метър, който в момента ще завъртя чрез опцията Rotate и Reference, за да повторя ъгъла.
ще разпъна на максималната дължина, която ми отговаря на 2D чертежа, преминавам в 3D пространството и с опцията Control избирам тази точка, която да залепя точно там, където ме е нужда. Както виждате, не случайно сложих бокса по средата на линията, а не в края на двете чертежа, които съм използвал за гайд, точно поради тази причина, за да може след като натисна Control и избира червената точка, да я залепя точно там, където би трябвало да е. Сега ще преместя профил, който създадах с 15 мм по Y, връщам се в триизмерния изглед и ще го ротейтна спрямо центъра, който по-рано създадах като гайд. Сега в момента, когато погледнем това, което създадахме отгоре, виждате, че двата профила всъщност се допират и центъра им се намира точно на оста Хикс. Ще маркирам двата елемента, които създадах и ще ги преместя с 2000 единици наляво. Сега вече може би разбирате защо по-рано направих две линии и ги преместих с по 2000 надясно. За да мога да ги използвам за център и да местя това, което съм създал от 2D към 3D на пространство, което не ми пречи, но да е отговарящо на някакво кръгло число. Копирам веднъж това, което съм създал и в момента ще си направя още един референс. Ще използвам средата във височина и ще направя една линия по Y. Целта на тази линия е да мога да, когато погледна в изглед отляво и маркирам двата елемента, да имам точка видима, от която мога да се долепя и да завъртя хикса на 180 градуса във височина. Ето сега може да видите, че двата хикса са абсолютно еднакви, но тъй като центъра е изнесен по-високо и единият е завъртян, се получава това леко разминаване, което всъщност по-нататък ще ни позволи да преплетем двата хикса. Единият от хиксовете ще го отцветя в друг цвят, тъй като да ми е по-удобно да работя и да виждам какво се случва. Преминавам към по-плътен изглед, така че да може добре да видите как двата хикса се застъпват. Реално това видео беше предвидено за човек, който ще сглобява самата основа и идеята е да види нагледно след като създаде двата еднакви елемента, как да ги завърти и как да ги преплете. Затова първо ще завъртя единия хикс на 90 градуса, след което ще го завъртя на още няколко градуса по часовниковата стрелка, както завъртях първите 90 градуса и ще проверя как двата хикса се застъпват. Нека да пробваме с 45 градуса и да видим какво ще се получи. Вижда се леко застъпване на двата профила. Както виждате, използвам за център на въртене оста XZ или YZ, която предварително още в началото на видеото обясних, че имам във всеки чертеж. Завъртях 2 градуса обратно на часовниковата стрелка, тъй като очевидно 45 градуса идват много. Но въпреки това все още се вижда леко застъпване между двата хикса. Затова може би ще върна още 1 градус, което всъщност ще ми направи градуса между двата хикса четно число,
който му устройва идеално. 45 минус 2, 43, минус още едно 42 градуса. Измервам и виждам, че градуса между двата хикса е 48, което има логика, тъй като 90 минус 42 е равно на 48 и използвам тази информация, за да завъртя и двата крака с 24 градуса спрямо центъра им, така че да разположа основата правилно спрямо хикс y оста. Проверявам габаритите, които са ми една идея по-различни от 1600 на 650, но мисля, че действително ще се получи точно това, което се търси, тъй като самия метален профил в реалността има леко заобление по ръбовете, което означава, че ще се свие още малко и ще достигнем желания габарит. Това беше изчертаването на тази основа за маса. Надявам се да съм ви помогнал с моят метод на чертане чрез допълнителни гайдове. За финал ще ви разкрия още един хак, който използвах за изчертаването на тази маса, а именно принтирането на този 3D модел, с който по-лесно да осмисля и огледам самото преплитане на краката. Ако имате въпроси, чувствайте се свободно да пишете в коментарите. Чао и до нови срещи!